Go, Keelan, go! Главата, Калинка, дай! Ръцете в главата. С ръцете също. Ръцете. Отворяне на гърдите! Не са пазил време, с умници добре. Атакувай го и в главата и после комбинация с ръцете. Ръцай го в главата и комбинация с ръцете, Калинка. Влизай, го! Давай, атакувай, Калинка, не го чакай. Трябва да го ритнеш в главата. С юмруци в гърдите! И в гърдите го удари, нямаш време, Калинка, атакувай. Браво, Калинка, браво! Така го атакувай постоянно, не се връщай назад, атакувай го постоянно. Атакувай постоянно, в главата. В главата. Точно така, Калинка, гоча! Атакувай го постоянно, не го оставя да се върне. Атакувай в главата. С юмруци. То се хлъзгам мило и заради. Браво! С юмруци! В гърдите! Браво, Калинка, браво! Удрай го в гърдите! В гърдите, ритай в главата!